имаш ли случка с известна личност? Разкажи я. Колко да изложа? Ами, аз отидох на бала си с Галин. Той ми беше кавалер. Беше нещо скандално. Може би, когато го попитах, защото аз го поканих да ми бъде кавалер, не знаех точно в какво се хвърлям. Но аз учих в Габрово и когато минахме там с колата му през цялата суматоха, всички хора свалиха всички стъкла, пуснаха момиче от лед. Аз умрях от ужас, че сега всички ще ни гледат и така и стана. Гледаха ни, много ми беше стресиращо, но може би е най-якия бал, който съм можела да имам. Боже, безкрайно много случки. Добре, аз ще ви разкажа следното. За едно българско списание, не също, аз мога да го кажа, да, за Леоропел. Поне близък с главния редактор бяхме и имаше един момент, в който се пишеха статии за Леоропел и той вика, тук пробваме сега да се свържеме с стари бухеми и личности и викаме, има тук няколко невъзможни случаи, ако искаш, мога да ти дам да пробваш, нали, да се свържеш с един от тях, да видиш, нали, какво ще стане. Дали ще ти върна, дали ще има някакъв отговор от тях и ако стане нещо интересно, нали, тире, аз реално трябваше да им пиша, да ги помоля за интервю, дали биха били склонни и да си общувам. Аз съм такъв, окей, на кой трябва да пиша? И така е на Бриджит Бардо. Аз съм такъв, супер, окей, ще пиша. Тогава, по това време, това беше преди 3-4 години, Бриджит Бардо имаше някакъв случай в България с едни мечки, да. Проблеми, беше се много ядосала. За мечките, whatever, тя е много такъв природозащитник, сериозен. И така, и това е малко така каза пердута, нали, защото няма много шанси Бриджит Бардо да ми върне, обаче така се случи, че аз си писах едно симпатично писмо на френски, скъпа госпожица Бардо, госпожа Бардо, така и така. Мина някакво време и ми връща госпожа Бардо, нали, нейния екип. Да, ние бихме се съгласили, нали, на интервю, но нейния скеджул, нали, е твърде натоварен и така и така не можем, а пък вие в България правите това с печките. Аз съм такъв, деян, бате, писах на Бриджит Бардо. Супер. Бриджит Бардо, едно нещо. Но най-любимата ми случка е, аз съм на 6-7, първи, втори клас, отиваме на зелено училище, на бяло училище, на Боровец. Мен ми е много тъжно за мама. И тогава бяха фонокарти, вариантите да се обаждаш на хора. Вие това не го помните. Old man или бате. Точно така. Фонокарти. И картичка с импулс и вкарваш, ало, да, помощ, затваряш и така. И нали, аз имах няколко фонокарти, бях ги изхъбил всичките. Ние сме в Боровец, няма мобилни телефони, няма такива глупости. И единствено лична, такова, класната ръководител имаше телефон. И сме такива, аз съм такъв, трябва чуя мамо, дай ми телефон, мога ти си така. И не става. Обаче там имаше едни от нашите съученици, които трябваше да, които имах рожден ден. И дойде дядо им и баба им за рождения ден, защото бяха близо да го почетат, нали, защото техните родители далече и така. И някакъв купон, нали, всичко, аз през това време рона крокодилски сълзи, обаче забелязвам, че дядото има телефон, нали, той си го цъкна така. И сирца, ако аз такъв отивам, така много съжалявам, може ли да тук, нали, на това един много висок, невероятен мъж, може и тук така ми дадете сълба на майка ми, тъжно ми, нали. Проче, дава му да пъпи айс. И пичка, да му ето момче, няма проблем, звъни. И това, което разбрах, в 10 часа ми звъни на майка ми мобифона. И, нали, на телефона, и той казва само, здравейте, добър вечер, аз съм Стефан Данилов ви търси. И майка ми казва, бе, бегал тук, му затваря. Аз съм такъв, мама, пребаме, ти ще стоко. И, нали, той е такъв, аз, нали, тук преразказвам и от нея на страна, защото не го помня точно. И след това той звъни отново и аз казвам, здравейте, отново Стефан Данилов ви търси. Не се, нали, това не е шега, тук си надви или, нали, тя веднага, един момент. И така, и имам си и снимка в този момент. И ако имам едно, те са може би две неща, за които съжалявам, е, че не успях да го видя после. Имах няколко възможности да го видя. Баща ми, да, няколко възможности имах да го видя, обаче така се случи, че една жена успях. И много ме яд, защото много исках да му благодаря и беше много,
готино. И веднъж бях отишла на театър да гледам някаква постановка. Мисля, че се казваше «Направихте ме на луд» с Руслан Маинов и там още не мога да си спомня кои участваха. Но аз отидох, седнах точно до... Ти си ходила в Младежкия, там където е онази вратичка, която влизаш и отиваш зад сцената. Седнах там и някакъв човек дойде до мен и ме пита, може ли да те помоля нещо? Окей, добре, ела с мен. И влязох там в тая, нали, през вратичката влязох и Руслан Маинов ме посрещна и ми каза така, аз по някое време ще трябва да... А, тук си грен, това е проблем. Добре. По едно време ще трябва да си намеря, нали, някое момиче, което да загледам, едва ли не да забия, това е от самата постановка. И да, аз бях това момиче после. Да, и някак си свързана с тая постановка в този случай. Иначе също един път една инфлуенсърка Изабел ме последва в TikTok. И така и аз я последвах, понеже аз не знаех коя е. Само видях, че има много последователи и върнах и... и писах и предложих колаборейшън и така да снимаме видеа заедно. И снимахме видеа заедно. И сега съм тук. Намасте. Това ли е последния? Да. Отговаряме си и на други. Давай, може да стои много. Ти ще ги отрежеш. Имаш ли случка с известна личност? Разкажи я. Еми имам, може би най-известната личност, която имам случка е Ривалдо. Ти не знаеш кой е. Ама Ривалдо и Деко, това са футболисти с златни топки. Те имат златна топка, това означава да си най-добрият футболист в света за някакво определен период. И имахме честа с Павката да отидем до Барселона. Те са легенди на този клуб. Знаеш какво е Барселона? Това е град. Да, и как ме гледа. Ще ме убие. Имахме шанса да играем футбол с тия хора. Даже това е 2 години подред. Първата година Ривалдо се беше маскирал и се беше кръстил Роберто. И някакъв бразилец през цялото време, аз съм го разказвал това, че много ме дразнеше, как се лакомееше, не подаваше, грешеше, ма той нарочно, той се прави на лут и аз мая то тъпия Роберто. Той е един с една дълга коса, с мустак. И той реално са фейк мустак и коса, обаче аз не отивам да видя. Ха, фейк ти е брадата от 1 метър, не го виждам отдалече и ме дразни. И в края на матча той просто си махна мустака, махна си перуката и Ривалдо, и ние всички И на следващата година беше и Деко. Деко, друг футболист, той няма златна топка обаче, и той е легенда, и с него играхме. Деко срещу Ривалдо, бяха ни разделили инфлуенсъри на Деко срещу Ривалдо отбор и беше готино те в двата отбора. Това ми е легендарна случка с известна личност. Друга, виж, аз само с футболисти имам случки, с Бербатов също, пак смерители топка. Един път бях на гости на Изабел, това беше доста приятно, да. Тя е як. И там имаше един Стефо. Имам случки с разни хора, които са известни личности. Каква случка с известна личност сега? Познавам хора от по-известните личности, с които имам доста неловки ситуации. Но може би голяма част от тях не е добре да разказвам. Но какво? Имам случка. Влюбих се в известна личност. Също така живея с една такава. Имам доста случки с него. Но нямам какво да кажа нещо по-интересно наистина. Сещам се за ония път с таксито и тото, ама няма да разкажа тази случка, защото тя не е добре. Не, никакви такива неща няма да разказвам. Познавам една много готина влогърка, ютубърка, тиктокерка, инфлуенсър, писател. Изяяка, разбира се, много е готина. Оф, интересна случка. Като бях малък на село и си седя вкъщи и баба ми идва и... Ела, искам да се запознаеш с един човек. Излизам и в двора, селския двор е Любо Нейков от комиците.
И искаше да ни види зайчарника, където имаме зайци. И аз го заведох и му показах и той ми даде житейски уроци. Не си спомням. Първата история, която ми излиза в главата е, когато, тъй като живея във Варна и там е Вирго, изпълнителя, и беше се случило една вечер, просто да го сънувам и той да ми каже на съня, когато трябва ще се видим, беше много странно. На другия ден излизам на разходка, да се разхождам, да обикалям града и нещо просто ми пристукна и сках, дали мога го видя днеска? Ма и така мина и замина. Въобще не съм го мислила, въобще не съм го премислила. И влизам в една книжарница Слънчоглед във Варна, която е мега яка. И тъкмо влизам там и слушам негова песен и на вратата се разминавам с него и с Мишел. И аз съм някаква, вот, нали, ама нищо не казвам и се тръгвам. И после в момента, в който тръгвам в книжарницата, те излизат и заминават. Аз казвам, добре, просто нещо ме дръпна да отида и да му го кажа. И му казах човек, нали, така и така, така. И се той само седи, ма гледа, викам, мале, мега як, знаеки се говорихме, викам, нали, седна поздрави го за това, което прави, че е много облачен, че е много свежо и че много помага на хората и резонира. И да, може би това е. Еми, е сега Дара тук, като беше, се сещам за една случка с нея на 359. Сещам се с една случка, за една случка с Сен, Асен Блатечки. Ма се чудя, коя да разкажа. Да, ами имаме обща сцена в представлението Комедия за тенори с Асен. И сме на сцената и аз съм му нещо като помощник в представлението. Ние двамата сме организатори на една опера, която ще е най-голямата опера в целия свят. Нещо такова, концерт. И аз отивам и му казвам, нали, имаме някакви лоши новини. И той разбира, нали, че главната звезда в представлението, което ще буквално е след 2 часа, майка му е починала и той се отказва от концерта. И на Сен героя е супер бесен в този момент и започва да крещи, да блъска и да говори по телефона с един асистент. И тази сцена тече и Асен е бесен, нали, ма говори. И репликата му е нещо от сорта на защото това гадно копеленце Йоси Бьорлинг реши да напусне концерта 2 часа преди той да започне, защото отива да запали лодката на майката си викинг. Нали? Това е все едно репликата. Той е ядосан на това, че, нали, този Йоси напуска представлението 2 часа преди това и ние нямаме човек и няма да се състои представлението. И вместо Асен да каже, защото той отива в страната си да запали лодката на майка си викинг, той стои, гледаме и е и вместо и сега шведското пиче, копелен се такова, Йоси Бьорлинг отива в и ме гледа и така и все едно му запецва думата в устата и на ръба е да я каже, ама няма време и той казва Викингландия и в някакъв момент, в този момент започваме да се хилим като ненормални. Ми става ни много смешно, ние сме Майко. И така стоиме и публиката и тя почва да се смее и ние се смеем, а много беше. То някакси не мога да го разкажа така, както го усетих. Може би друга история трябваше да се избера. То всеки път е страшен кеф с тях двамата. Просто екипа, който сме много, ние много се смеем, човек, много е. Винаги има някакви брутални смешки се случват. И то просто, защото ти си много приповдигнат и цялото представление се случва на градус, публиката се смее, радват се. И ти като си такъв, ти се оставяш просто текста да излиза от теб, не го мислиш. И той вместо да каже, отива на погребението на майка си, в Еди къде си, той казва, отива в Викингландия. И оттам просто някакъв... Да, да. Аз там трябва да съм много, буквално на мен задачата ми там, аз съм абсолютно сериозен, защото един колега е в траур в момента и не мога да си позволя дори и шефа ми така да говори към него и съм, моля те спри, нали, не дай така да се отнасяш към него. И той казва Викингландия и аз изобщо не мога да съм сериозен от тук нататък и почва да става смешно. Ами той... Е такова, и седиме и лекичко и така се обръщаме с гръб към публиката и то почва още по-смешно да става. И просто, да, такива неща са много, много готини.
на сцената ти трябва, не трябва да почнеш да го замазваш това нещо, а продължаваш с едно абсолютно, това е вреда на, това е част от всичко, това е вреда на нещата. Много такива истории има. Ох, това май ми беше последния въпрос. Ние си имам слушах с много известни личности. По-скоро трябва да е от гледна точка на това, че когато не познавам някой, може би съм му била фенка. Чак, интересно. Окей, добре. Ще кажа нещо, което ми е направило впечатление. Добро впечатление. Не е интересно, но за мен е просто впечатляващо. Отивах към един ресторант и слизам от таксито. И през това време певеца Искрата излиза от заведението. И си засичаме погледите, обаче не се познаваме в реалния живот. В смисъл, примерно аз ако го следвам, дори не знаем дали той ме следва все едно, обаче явно ме познава. Някой просто се усмихна и ми каза здрасти и продължи. И аз супер много се изкефих, защото повечето хора, нали, като не се познаваме в реалния живот, ами само онлайн, ни е неудобно да... Все едно като не си си говорил, не си водил разговор друг път с този човек, ти е неудобно да му кажеш здрасти или така нататък. И все едно беше някакво супер мил от негова страна и много хубаво впечатление ми направи, че ме поздрави. Да, някакво уважително е просто. Това е. Не като ме вчера, като видях. Да, аз за това се сетих. Да. Не, то и аз съм така някой път. Даже ми е неудобно като кажа здрасти на човек, с който не съм... Ама просто ми направи много хубаво впечатление, зарадвах се едно... Вау, яко. Малко бекграунд за това нещо. Аз дълго време работих в едно телевизионно предаване по Диема, в което взимахме интервюта от всички известни изпълнители, които идваха в България, които под някаква форма са свързани с рок-музиката. И това означава, че съм си говорил с всичките микомири от детството. И представете си, кажи ми един супер известен изпълнител от днешно време. Джастин Бибър, добре. Когато модерните младежи, нали, растат и така нататък, в главата ми примерно е Джастин Бибър и това нещо, което ти никога не си мислиш, че можеш да постигнеш. Да си седнеш и да си говориш на една маса с Джастин Бибър, нали, да споделите примерно на някакви готини моменти и така нататък, и така нататък. Това ти струва нещо абсурдно. На мене така ми се струваше да мога да срещна с абсолютно всичките ми кумири от годините, в които слушам, нали, рок музика и в които се занимавам също, нали, и като музикант с рок музика. И факта, че работех в тази телевизия, всъщност ми даде възможността да се срещна с абсолютно, с голяма част, 90% от хората, които на времето съм боготворял, на които съм имал плакати в стаята, на които съм им рисувал логата по тетрадките, които съм си ги слагал с нашивки на елечетата и прочее, и прочее, и прочее. И беше много готино. И беше адски разочароващо в същото време. Тъй като осъзнаваш колко до голяма степен те хора са роби на същите неща, на които ние сме роби, на настроения, примерно несбъднати мечти, техни или собствени, на битовизми, като това дали са успели да се изпърят или не преди да си отидат на гига и всякакви такива истории. И в някакъв момент, нали, тези мистични фигури, които, нали, ти имаш в главата си, какви са тези хора, също се оказва, че са доста, нали, down to earth, значи с български, нали, доста земни хора с всичките им проблеми, всичките им недъзи, с всичките лоши качества и прочее. И след този бекграунд, имаше, няма да споменавам името на групата, една доста известна група, рок банда, чийто вокалист като малък го имах абсолютно на всякакви видове плакати в къщи, картички и прочее, и прочее, и прочее. Един ден живота реши да ме събере с него, седнахме на една маса и започнахме да си говориме. Говорихме си някъде около 2 часа и половина, интервюто беше не повече от 20 минути. Просто беше толкова странно цялото това нещо и толкова сюрреалистично. Той човек по принцип е изключително немногословен и говори много малко. Обаче, дали под влияние на Джак Даниелс, който му се криеше под масичката, който аз видях, дали под влияние на други субстанции, изведнъж реши, че иска с мен да си говори. И ще си говори много дълго време. И ще ми разкаже абсолютно всичко за живота си, включая най-големите му притеснения, най-големите му разочарования. Общо взето беше като изповед, един вид. Аз се чувствах, седях срещу него, държах си клипборда и се чувствах като в абсолютна изповедалня и никога в живота ми не съм говорил с някой, който толкова директно е говорил за проблемите си и за всичките неща, които му се случват по-настояще ми, толкова много е бягал от образа, който е градил толкова дълги години. Това беше един тотален мелтдаун на този образ и според мен е абсолютен късметлия, че
това интервю не вирее абсолютно никъде в интернет, тъй като щеше да има адски много гледания в YouTube. По проста причина, че така да се срине, и то не да се срине, всъщност на мен ми стана адски мило за него. Изключително много ми хареса и много повече ми хареса така, отколкото с стандартните проформа отговори, нали, които щеше да ми даде, ако беше в някакво друго настроение. Така че за мен беше наистина супер стоплещо, супер готино, в същото време супер тъжно, нали, че виждам този човек да, нали, под такава форма да се разтапя пред мен и да ме отдаунва. Но беше нещо, което тотално не очаквах и нещо, което и до ден днешен се вълнувам, като се замисля за него, и даже си имам няколко снимки, които съм си ги сложил в една специална папчица, където имам снимки с много известни хора, на които супер носи кеф и никой друг не вижда, освен мен. Не, аз имам една с Саня Мотлиева и Заки и Любо. Значи, аз съм примерно 8-ми клас. 8-ми и 9-ми клас. И аз тогава бях супер стеснителна. Въобще, аз и сега съм супер стеснителна. Въобще, имах чувство, че каквото и правя, постоянно се излагам, че каквото и да направя, винаги в очите на хората изглежда супер смешно. И аз също така, много важно за контекста, бях огромен фен на Beatles. Огромен фен на Beatles. И идват в 8-ми клас в гимназията ми Саня Армотлиева, Заки и Любо Киров. Любо Киров ли беше? Киров ли бе? Да. Защото сега кажа някой друг тогава. Не, не, не. Стои не. И идват да ни говорят за авторските права, как, защото съм завършила художествена гимназия. И ни учат за авторски права, как да си запазваме правата на картините и така нататък. При което аз съм, нали, в салона и ги слушам. И се задава въпрос, който беше... Примерно Заки го задава. Заки е много страшен на живо. Заки, като го видиш на живо, той е... така те гледа, с тия огромни сини очи. Е просто много е страшен, много е страшен. Бяха готини, и тримата бяха готини, но просто бяха страшно интимидейтинг. И аз съм така вече. Така съм най-отзад себе. И се побърквам. И въпросът беше така, колко от вас знаят групата Beatles? И аз естествено как няма да си дигна ръката. В смисъл, аз как и краката щях да си дигна. И... Not like that. И... Е, може би Саня щях. Саня. Може би Саня щях. Е, не, не. И нали, колко от вас знаят кои са Beatles? Аз дигам ръка. Добре, нали, всички дигат ръка, цялата зала. И аз съм уверена, че от тук нататък каквото и да стане, цялата зала дига ръка, няма никакъв проблем. Следващия въпрос е колко от вас знаят кои са текстописците на Beatles? И аз си викам, бе, това няма как, само аз да го знам. Въобще дигам ръка и само моята ръка е във въздух. При което свалям веднага, защото си казвам не, не. Аз съм най-отзад. И съм като тотална шматка, при което обаче Заки беше видял, Заки вече беше видял, че има една ръка във въздуха. Аз съм се свила, е така, как не съм излязла, просто не знам как не съм излязла. И съм се свила и Заки решава, че ще каже, я там, кой дигна ръка е там отзад? И аз ни лукява, ни мириса, въобще е така, седа и нищо не казвам. Обаче всичките, Влади! Влади, хайде! Влади, ти си! Давай! И се обръщат. И така хората само правят нали настрани и аз се за така мигам. Викам, а видях, да. Айде сега да кажеш кои са. И аз казвам. Точно така. Мислих, че няма да си отговорила. Не, не, не отговорих правилно. Отговорих. И Заки, да, точно така. Еди, какво си едиш, то си аз? Да, пред всички. Заки ме изпитваше по Beatles пред цялата ми гимназия. В 8-ми клас. Толкова си мога. За какво ти направиш историята с стола? Ох, ама много искам. Разкърни. Много искам. Някои хора разказаха по няколко истории. Ама искам да знам дали ще включиш. Айде, няма да я разказвам. Няма да я разказвам. Ще запази за моят канал някой ден. Имайки предвид, че моето обкръжение е такова, заради лейбъла, в който работя и моите приятели, в момента така се сещам за случка по време на клипа, който снимахме към песента Навик, която ми е с Симона.
двете трябваше да имаме интимна сцена, в която още си говорим някакви интимни неща и сме много секси, не знам си какво. И истината беше, че аз я питах колко си висока и тя ме пита къде си до вечера на участие. Пълен цирк, пълен цирк. Така че, ако си пуснете клипа в момента и гледате тази сцена, просто си представете ние как си говорим пълни глупости. Аз се питам колко си висока. И тя ме пита, че какво си яла днес. Смеяки.